От днес маските вече не са задължителни. Знаят ли хората за промяната? Как се опазиха от вируса и заради неспазването на какви мерки се разболяха? Тръгнахме и Софийските улици с оператора Георги Кюрпанов, за да разберем. Здравейте, знаете ли, че от днес маските вече не са задължителни? Да. А как се опазихте от вируса по време на пандемията? С маски. И не боледувахте? Не. А ваксина? Да. Нещо чух, ама не знам точно дали от днес. От днес. А как се опазихте ви от болестта по време на пандемията? Ами не съм се пазила особено. А разболяхте ли се? Не знам, да ви кажа, не знам. А вестник 24 часа, знаете ли, че от днес маските не са задължителни да, вече? Да, знаем, да. А според вас правилно ли е, че ги отмениха? Ако трябва да ме питате, все пак в населените много места, където има хора и градския транспорт би трябвало все още да се ползва. А вие как се опазихте от болестта? Аз ли? Аз не се опазих. Така че... Какво не спазвахте, че се разболяхте? Напротив, ми не мога да кажа. Ваксинирахте ли се или не? Да, и две ваксини имам и се разболях. Знаете ли, че маските не са задължителни вече? Знам, съм. Здравейте, момичето от вестник 24 часа. Знаете ли, че от днес маските вече не са задължителни? Да. Повечето хора знаят, че маските вече не са задължителни и са ги свалили. Мнозина обаче са избрали да запазят предпазните средства, поне в градския транспорт и в магазините на закрито.